хладната мартинска утрин се качваме на колите и поемаме към Розовата долина. Предвидели сме разходка в резервата Стара река и среща с един от красивите български водопади. Автомобилите остават в покрайнините на град Карлово, а ние поемаме нагоре към една от портите на Национален парк Централен Балкан. По билото вятърът този ден е ураганен, но нашата пътека ще следва дъното на каньона на Стара река и вятъра не ни притеснява особено. По традиция, още на първата почивка се извива, макар и камерно в началото, българско хорце. Преминаваме почти транзитно през хижите Хубавец и Балкански рози и продължаваме нагоре по заснежената вече горска пътека. На хижа Васил Левски, където зимата явно все още отказва да се тръгне, ни посрещат пазителката Сара и няколко игриви котета. Излизам на височинката зад хижата и пред очите ми се открива невероятната панорама на част от централното старопланинско било. Връх Голям Купен
със своите 2169 метра надморска височина и с внушителната си осанка те кара да не отлепяш поглед от заснежените му склонове. Нашата цел обаче е водопадът Карловско пръскало. Скътан в южните склонове на връх Жълтец, през този сезон той е особено атрактивен, както поради пълноводието, така и заради огърлицата от ледени висулки, с които се е окичал. Надморската височина тук е 1400 метра, а височината на водния пад е около 25 метра. Обявен е за природна забележителност през 1965 година. Правим снимка за спомен и колкото и да не ни се иска, трябва да поемем обратно. Тайничко всеки от нас си е обещал да се върне отново и да усети пак силата и красотата на това място. И ако започнахме с Хорце, нека завършим прехода с една кръшна ръченица при гостоприемните домакини на хижа Хубавец. До нови срещи, приятели на планината! Много